Има три основни типа прочистване, според мен, които трябва да правим поне 2 пъти в годишно, за да може да се поддържаме в добра форма и в добро здраве. Единият това е прочистване само на вода, който за жалост може да бъде доста опасен, много ефективен, но може да бъде опасен, особено когато не сме го правили и не знаеме какво правим. Затова този метод не го препоръчвам като за начало. Втория метод е просто да премахнем всичката храна, която натрупва отпадъци и да се ограничим в храненето си и така нататък, който също е ефективен, но отнема повече време за ефекта и може да е много по-труден, защото е трудно да знаем точно какво да ядем. И третия вариант е детокс, като ако искаш да научиш най-добрия начин, според мен, за детокс, как го правя аз, как го давам на моите клиенти, може абсолютно безплатно да го научиш на линка в описанието или на профила ми, или като отидеш на bg.milkokukov.com, абсолютно безплатно можеш да гледаш стъпка по стъпка как да изчистиш тялото си, как го правя аз.